Здравейте и добре дошли в YouTube канала Онлайн медицина. Това е пореден епизод от поредицата Онлайн медицина с мен, доктор Цанко Стефанов, която с редакцията на PulseBG решихме да издадем, за да може вие, нашите зрители, читатели и потребители, да получавате здравна информация по интерактивен начин. В днешната публикация споделям за така наречения Long COVID, който по новата си номенклатура се нарича пост-ковиден синдром. Преди да стартирам със своето изложение за вас, потребителите, търсещи здравна информация, бих искал да благодаря на всички последователи на канала ми и да приветствам всеки нов потребител, гледащ моите видеа, да се абонира за канала, да натисне камбанката, която е точно до бутона за абониране, за да може платформата на YouTube да изпраща известие при публикуване на нов материал. Харесвайте видеята, споделите видеята с ваши приятели или в социалните мрежи, за да може този проект да достигне до възможно най-много хора и повече хора да имат възможността, също както вас, да получават здравна информация директно от мен за множество здравни състояния, диагнози, симптоми и кризи по интерактивен начин, по начин, който доказателствата и науката казват и посочват за най-ефективен. Абсолютно безплатно. Благодаря ви за вниманието и ви желая приятно и ползотворно усвояване на информацията. Що е то Long COVID? Long COVID е термин, с който се описва клиничната картина на COVID-19 инфекция, но в дългосрочен план, т.е. много след като даден пациент вече е преболедувал инфекцията. Повечето хора, имащи инфекция с коронавирус 19, се възстановяват напълно в рамките на няколко дни до няколко седмици. Има обаче група от пациенти, които могат да продължават да изпитват симптоми на COVID-инфекция много след прекарването на самата инфекция. Състоянието се нарича Long COVID или както е официалното име в медицинската литература в днешни дни – пост-ковиден синдром. Синдром, защото може да обхваща няколко групи органи в тялото ни и да предизвиква клинична манифестация с различен по брой и вид симптоми. Доказателствата сочат, че пост-ковидният синдром може да се развие при всеки пациент, без значение от степента на влошаване при боледуване със самата инфекция, както и без значение дали има или няма минали заболявания, без значение възрастта, полът или етносът. В практиката си виждам, че тези пациенти често оприличават себе си като вечните болни в кавички. Това, разбира се, носи своите негативи, за които ще поговорим след малко, но пациентите цялостно се чувстват несигурни и търсят обяснение и решение на проблемите си. И точно поради тази причина реших да направя този видеоматериал, за да може да се внесе повече информация, да се разнесат повече неща и да се дадат повече препоръки на страдащите пациенти. Нека сега да разгледаме състоянието пост-ковиден синдром. Това е състояние или група от състояния, при които пациентите могат да изпитват симптоми на COVID, като кашлица, загуба на вкус, мирис, температура, задух, умора, главоболие и много други симптоми в продължение на месеци след преболедуване от самата инфекция с вируса. Обикновено тези симптоми персистират в рамките на минимум на 4 седмици, но не всеки пациент задължително развива пост-ковиден синдром. Въпреки, че от Long COVID или пост-ковиден синдром може да страдат както напълно здрави млади индивиди, имащи много леки дори почти никакви симптоми по време на боледуването, като цяло този синдром най-често се развива при възрастни хора и хора с значителна история на заболяванията си. В видеоматериала ще разгледам кои са най-честите симптоми на пост-ковиден синдром, кои са най-честите осложнения, ще представя статистика на заболели,
според кохортно проучване, проведено от Lancet в университетската болница в Кьолн, Германия, както и какви мерки и лечение може да предприемем при развитието на този синдром. Така, кои са най-честите симптоми? Най-честите симптоми при лонг COVID или постковиден синдром са умора, задух, кашлица, миалгия, артралгия, т.е. болки по мускули и стави, гръдна болка, нарушена концентрация, влошено качество на съня, респективно проблеми с запаметяването на нова информация, дълготрайна загуба на мирис и вкус, депресивен или тревожен синдром, а понякога и двете едновременно, температурен синдром, световъртеж и чувство на нестабилност, както и влошаващи се вече изброени симптоми при физическо или психическо натоварване. Психическото натоварване, например, може да бъде стрес в работа, университет, училище, изпити и много-много други примери, които могат да предизвикат психическо напрежение у хората. Кои са така наречените дълготрайни увреждания, които пациентите изпитват в постковидния синдром? Както може да видите на вашите екрани, аз съм изброил 3 от основните групи и на четвърто място поставих следва продължение, но след малко ще обясня защо. Въпреки че COVID е известен като вирус, засягащ основно белите дробове, по никакъв начин не е изключено и засягането на други важни органи, каквито са сърце, бъбреци и нервна система. По този начин може да се развият дългосрочни проблеми с дишането и дихателната система, перманентен задух, дори при минимално натоварване, сърдечни осложнения, като исхимична болест на сърцето или бъбречни проблеми, вследствие на патофизиологичната и патологична активност на COVID върху нашия организъм, може да се развие бъбречна осадъчност. Това се случва директно заради нанесени увреди от самия вирус COVID-19 върху кръвоносната система. Също така може да се развие инсулт и може да се развие така наречения синдром на Гилен-Баре. Това е състояние, при което може да се развие временно нарушение в контрола на крайниците. Казано по-просто, временна парализа. COVID-19 е известен също така със способността си да уврежда кръвните клетки и стената на кръвоносните съдове заради системен възпалителен процес в тялото, в организма, вследствие на който в кръвоносните съдове може да започне развитието на тромби. Това е причината много пациенти да развиват дълбока венозна тромбоза, белодробна тромбоемболия, известно още като БТЕ, инсулт, инфаркт или бъбречна недостатъчност. Има и някои доказателства, че COVID-19 директно предизвиква увреждане от черния дроб. Това се случва, защото стените на кръвоносните съдове изтъняват следствие на системния възпалителен процес и това може да доведе до спонтанни руптури, т.е. разкъсвания на съдовете, които могат да причинят увреждане на черния дроб чрез така наречения leakage, т.е. следствие на изтънената или руптурирала стена на кръвоносния съд, може да се получат минимални или малки по размер кръвоизливи в областта на черния дроб. Друго често дългосрочно осложнение е така наречената промяна в настроението, появата на депресивен синдром, тревожен синдром, както и развитието на посттравматично стресово разстройство. Последното, т.е. известно още като PTSD или ПТСС в български език, посттравматичното стресово разстройство, особено често у пациенти, които са преживели тежка инфекция с COVID и са били в реанимационни отделения с механична вентилация. Тъй като COVID, както обещах вече да спомена за точка 4 на вашите екрани, тъй като COVID е изключително непредсказуем, що се отнася до клинична манифестация и ефекти в дългосрочен план, учените продължават все още да проучват клинични групи и да издават своите доклади от регулярни изследвания. И точно заради това четвърта точка я сложих като следва продължение. Тоест, предстои да разберем още нови неща за така наречения пост-ковиден синдром.
Що се отнася до статистиката, както вече споменах в самото начало, има така нареченото кохортно проучване на Lancet, проведено в университетската болница в Кьолн, Германия, при която 959 пациенти с леки или никакви симптоми на COVID, но доказана COVID-инфекция по кръвен път или с PCR-тест, са били в специална клиника, преминали на прегледи през специална клиника, COVID-клиника в болницата. Проучването е изключително дълго, но аз успях да синтезирам информацията, която всъщност е най-важна за вас, която ще даде отговор на въпроса колко време да очакваме, че може да имаме пост-ковиден синдром. Така, в резултатите на кратко, както може да видите на вашите екрани, в острата фаза на заболяването, която презентира основно с кашлица при 64,4% от хората, а гевзия 59,1% от всички пациенти, т.е. това е загуба на вкус, а носмия загуба на мирис при 54,3% от хората, а артралгия и миалгия болки по ставите и мускулите при 53,2% от всички пациенти, главоболие 53,1% от хората и температурен синдром, т.е. повишаване на телесната температура, се срещава при 44,6% от всичките тези 959 пациенти в острата фаза. При регулярен преглед, резултатите на четвъртия месец от преболедуването са както следва. Аносмия, загуба на мирис при 12,4%, агевзия 11,1%, умората при хората е около 9,7% и задух 8,6%. Резултатите на седмия месец от преболедуване са както следва, аносмия 14,7% от хората са имали загуба на мирис, а гевзи загуба на вкус при 11% хора, пациенти, умора при 14,7% и задух при 13,6% от пациентите. Тоест, заключението на кохортното проучване е, че COVID, пост-ковиден синдром може да има периоди на затишие и периоди на усилване и именно на симптоматиката и именно поради тази причина може да се види, че някои от показателите са значително завишени на седмия месец в сравнение с четвъртия месец след преболедуването. Финалният резултат за симптоматични пациенти, т.е. пациенти, които са имали някаква клинична манифестация вследствие на COVID-19, през четвъртия месец 27,8 от всички пациенти са имали оставащи симптоми, така наречения пост-ковиден синдром, а на седмия месец 34,8 от всички 959 пациенти са имали симптоми от пост-ковиден синдром. От основно значение за периода след боледуване с COVID, за да се предотврати или лекува пост-ковиден синдром, пациентите се съветват да се хранят с здравословна храна, да приемат достатъчно количество течности, като вода, черен чай, билкови чайове, прясно изцедени натурални сокове, които са богати на витамини и полезни нутриенти за тялото, прием на витамини и хранителни добавки, достатъчно адекватна почивка и нощен сън, както и препоръчително е за цел превенция от осложненията, прием на витамини, прием на хранителни добавки и регулярни прегледи при семейния или личен лекар, за да може да се предотвратят всички тези осложнения, за които вече говорихме в предните няколко страници от видеопрезентацията. Витамин С и витамините от група Б имат изключително важна роля в пост-ковидния синдром. Доказано е, че витамин С и витамини от група Б предпазват от развитието на последващи вирози, както и подпомагат значително, организма в борбата с симптомите на пост-ковиден синдром, като умора, главоболие, световъртеж, чувство за нестабилност и много други.
Това беше от мен по темата Long COVID или Post-COVID синдром накратко. Благодаря ви за вниманието. Ако имате нужда да се свържете с мен, моля използвайте един от следните начини, показани на вашите екрани, точно ето тук отгоре. YouTube канал Online Medicine, може да ми оставите коментар под всяко едно видеоклипче или видеоматериал. Facebook на професионалната ми страница е изписана точно по този начин, доктор Цанко Стефанов, както и директна връзка с мен по имейл, който е изписан на вашите екрани. Сърдечни поздрави от мен и редакцията на PulseBG. Бъдете здрави, пазете се, абонирайте се за канала ми и следвайте и очаквайте новите ми видеа. Благодаря ви, всичко най-добро и до скоро!